No. Boom. Pause. Yo. What are we doing? Skinny kid. And a poop poop poop. And we had a boom. Ciao. Ciao. Yes, me. Boy. А сейчас скачем камкэште на East. Только финик кэште. А, ты ж как классно там. А. Нервуса. Заряд някой хубав. Oh my god, this fucking seriously shit. Под нами се семи-ауто снайпер. Epic. Не, range. Пати ли се? Някой дали е проверял. Аха, окей. Дай ходим тук на другите къщи. Там имам по-интересни работи. Оу. Ами... Виждам едната къща тук е счупена. Другата да. Все още не се знам. Пазете се за капани. Не така е стешно. О, така е. Thank you.
тук има такова Assault Rifle with Scope, ако някой иска. Иска ли някой? Yeah, има Assault Scope Rifle. Син. Аз не го взема, защото мога да игра с него. Айде на скърновете. Под нами се е такова. Златен скър. На друг път. Тук взехте ли честовете? Е там вътре има много оръжие, ако някой иска да вземе. Той не е хубав. Аз зато не го взе. Тая къща обърна ли? Да я проверя. О, моля ти, кажи, че някъде до нас пада. Далече. О! Окей. Да, разбрах. О, тук има син револвер, той е доста добър. О, бате, чека, заобиколих цялата къща. Към края ходим. Аз имам... Тук има синя помпа. Ай, ще я взема. Защото по принцип играем с тия селските. Коя? А, да, аз го видях. Вземи се бут. Дайте, Станчо, къде ти уже? Станчо, баба ти този въпи... И че ще ме стресна. О, накъде?
Вие молите. Къде че е наблизо? Наблизо е, yes! Yes! Ама изчакайте, не взимайте много бън, защото мой някой да дойде. А, защо сме пети мако? А, Павел ли е тука? Павел ли? Що не говориш? А, спокойно. Аз забравих, че си тук, аз бях видял, че си влязвам, но забравих. Чай, не действай, но... Стей, не действай. Окей. Okay. После ще играем с теб, Павел. Абе, брат, Станчо, какво направи, бе? А, някой ако иска... Взимайте тук, взимайте. Добре. Окей. Обчайте, имам един капан. Виж къде ще го слава сега. Ето така някъде. И в тая къща. А така. О, супер, това е тук. Някой цепи с снайпер. Я си имам. Не си мял. Не, чух, че цепи. Ма, тук колко тук имам, ма. Отпиши ми видеото на 100%. Бахте ни възпитаните хора. Опа, хора на Уест в града отдалечената. Само един видях, ама... Добре, къде? Добре, сега... Долу има бойш на снайпер. Кем да го взема? Е, бах тяпто. Някой ако иска да взема моя снайпер. Значи, ти ще го вземеш, окей. Дайте си някъде да кемпим, защото така сме заповели все пак. Давайте в някакъв храст да си имаме нещо такова. Че ми къде там къде ще бъде? Къде? Къде искаш? Чая ще строя. Къде? О, виждам. Те са много. Не, олица. Има така, берите. Берите, те са много. Много са имат много хубава лъжа. Чао, ой, там се строи на Northwest. Това. Всяко излезе от банката ще го тепа. Той кемпи в банката, брат. Wonder. Да, само че тия е текстовете. Вие тия са никому много бъдат. О, чай, крит се! Строят нагоре. Не ми кажа, че видяха моя. О, те се цепат, пустите и се цепат. 16 човек останаха. Да, виждам. О, да, ето. Виждам, изляха тия. Много ги цепат. О, чай, май. Към 345 заобикалят, мисля, че... А, не. Къде си Станчо? Окей, или зомби, да не вивият. Те бяха натам. Виждам. Ви, ако се избиват, е наш ред. Ви, къде? What? Виж къде пада? И двете вижте, че... Да, но тук ще не избиват някъде... Храст някъде нещо няма, че да търсим. Берете от къде къде, по-назаме. А, уоо, брат, виж къде падат. Да, е. Бах ти якото. Къде си там някъде, в храст танчо, виж. Ето, той има и шпани върху дървото. Няма да пани върху дървото, окей. Много само да ни дойдат за него, че ще са има лошо. Ви, моля, така жичка. О, някъде вземе метките обаче. Вземе го. Да. Чай. Да писам. Майка му. Не, зад нас. Къде са? Върху нас.
Kde, kde? Kde? Ubíš mě? Ty se mnou nelíbíš? Čekaj. Напред си и ви база. Да, ма напред си база, защото може да са по-силни от нас. Някой ако ги вижда да каже. Тук не мога бе, що пак стане, че костри бе, бъде. Аз ще построя още един път нагоре. Накъде, накъде? Но, т.е. Добре. Да, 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 видя го. Станчо, към тебе идват. Мамка му. Къде е то? Йес, бе! Бау, бе! Да, бау, бе! Йес, бе! Йес, бе! Това...